Ще остави ли принцеса Ан цялото си богатство на малката принцеса Шарлот? Клип, споделен във Фейсбук, показва как британската принцеса сама казва, че иска да направи този жест към Шарлот, за да я предпази от кралица Камила. Вярно ли е това? Първото, което прави впечатление, е как Ан уж разказва публично, че се страхува Камила да не започне да подлага Шарлот на тормоз. Because I am worried that Camilla might target Charlotte. До сега почти никой член на кралското семейство не си е позволявал да говори лошо и така директно за друг свой роднина, особено публично, което подсказва, че видеото най-вероятно е фалшиво. Но нека все пак погледнем видеото. With my help, Charlotte will surpass her brothers in wealth and become the richest child of the British royal family. Гласът на принцеса Ан звучи монотонно и не съвпада с картината. Направих скриншот и използвах Google Images, за да видя откъде са кадрите на принцесата. Оказва се, че оригиналното интервю е качено преди 9 години, а в него Ан говори за колоезденето като спорт и участието на дъщеря и Зара Тилдън в него. Все пак потърсих в Google Will Charlotte inherit Princess Anne's fortune? Или ще наследи ли Шарлот богатството на принцеса Ан? Но никъде не попаднах на официална информация, която потвърждава твърдението. Вместо това прочетох в статии на People и Royal Insider, че Шарлот има шанс да получи титлата кралска принцеса, която до момента принадлежи на принцеса Ан. Това може да се случи само тогава, когато принц Уилям стане крал, а Ан почине. След като внимателно проверихме фактите около твърдението, че принцеса Ан е обещала да завещае на малката принцеса Шарлот цялото си богатство, можем да заключим, че то е невярно. Около британското кралско семейство винаги има невярна информация, затова е важно да можем да я разпознаваме. Мислете критично и до нови срещи!